И здравейте, хора, здравейте и добре дошли в ново видео, в което днес ще играем на War Robots. И съм готвил един лек инбоксинг, много малък. Да. Но нека първо да изиграем. Ключа за 3 кутии такива. Ай, не се таки. О, 8. Толкова малко. Не. Мале. Това видяхте ли?
обесто и иначе идва време за запис. А, че записа свършва. Само да не е спрел. Моля. Yes! Върви! Добре. Ами хора, това беше... Надявам се, анбоксинга. Даже не беше анбоксинг. Надявам се, поне да ви е харесал. Ама така, оставете мое лайкове. Да, абонирайте за още анбоксинг. Ciao.